Обадиха се, питаха, имаме ли желание да изиграме една контрола тук на техен терен. За нас беше чест, приехме с радост. Даже имахме, доколкото предварително обявената програма, имахме за днес насрочена контрола с Суворово, но такъв шанс и възможност не се изпуска, така че аз съм изключително радостен от ситуацията и че въобще си говорим тук, а не в Добрич. Чух, като споделихте с господин Петришев, че ако този матч се играе в Добрич, стадион щеше да е препълнен. Тук почти няма интерес към тази среща, абсолютно разбираемо. Може ли да очакваме да се върне това гостуване? Ще говорим. Имахме така и в кръга на шегата на разговор. Надявам се, че следващия такъв матч ще го направим в Добрич, за да зарадваме хората. Готов ли е отбора ни да започне започне отново сезон? На този въпрос след мача Димчо Ненов. Има още едно ново момче и очакваме още, и така че ще видим. Както се казва клиширано, трансферният период е отворен, селекцията е отворен процес, така че до започване на първенството мисля, че може и да има още някой ново момче. Те доста от бившите футболисти продължават да обясняват колко е зле ситуацията при нас и така не ми се влиза в този диалог. За мен доста от нещата, които се случиха, изобщо не трябваше да се случват, но всеки си има глава на раменете. Искам да минат още няколко неща, които съм запълнал, и когато започнат да се случват, ще си кажа ясно мнението, защото през целия засада има, няма страшно. През целия този, докато се разразяваше тази сага, аз бях най-потърпевшият човек и не съм казал една дума с цел да запазя авторитета на всички останали, само не е моя, но мисля, че ще дойде времето, когато ще си кажа аз моето мнение.